Пристъпваме към кулуарите. Там е професор Румен Гечев от БСП. Здравейте, професоре. Добро утро, благодаря за поканата. Среднощен коалиционен съвет и всички ние се питаме колко още време ще е необходимо на вас от БСП и на вашите коалиционни партньори, на управляващата коалиция, за да се разберете по пакетът от така наречените антикризисни мерки, които някои анализатори, експерти казват, че изобщо не са антикризисни, напротив, закъснели са и в общи линии това е просто гръбнак на актуализацията на бюджета. Първо, това не са анализатори, а са представители на опозицията, които каквото и да реши управляващата коалиция, те винаги са против по стар политически обичай. А това, че дълго време се обсъжда пакета, това е напълно нормално. По-добре, българският народ казва, три пъти мери, един път режи. Освен това, коалицията не е тайна, че е сложна. Ние вътре сме партии с различна идеология, с разлики в програмите, но българският народ така нареди парламента, че никой няма мнозинство и следователно трябваше тези четири партии да се опитат да и формираха правителство, което да управлява България. Така че приемането на този пакет с дискусии, с обсъждания, с разчети по различните алтернативи беше необходимо и мисля, че вече имаме голяма степен на готовност за предложението на проекта на бюджета за актуализация. И актуализираният бюджет трябва да влезе в сила от 1 юли тази година. Така че от началото на месец юни, тук в следващите дни, ще започне обсъждането на този пакет в съответните комисии на Народното събрание. Да, но това звучи оптимистично вече. Това звучи наистина оптимистично. Най-накрая да влезе този пакет в парламентарните комисии, оттам пък да го гледа и парламента. Обаче, между другото, заместник министърът на енергетиката от квотата на Има такъв народ Пламен Данаилов вчера каза по отношение на една от мерките за 25 стотинки, че не вижда в близко обозримо бъдеще тази мярка реално да заработи, защото все още не сте уточнили вътре в коалицията и самия механизъм, по който тази мярка ще работи. Да, това е една от мерките, които предизвика доста дискусии. Аз самия имам особено мнение по този въпрос, но има различни мнения, които се обсъждаха и в крайна сметка трябва да се вземе колективно решение. Моето лично мнение наистина, че доста трудно ще се управлява този процес и да ви кажа откровенно, по-добре беше тези левчета, които ще се отделят по 25 стотинки на литър за намаление на всички, които потребяват гориво, да бъдат насочени към българските деца и младите семейства. Но в доста страни от Европейския съюз се прилага тази мярка, в това число и в съседна Гърция. Макар че в съседна Гърция има количествени ограничения на бензина, дизела и пропан-бутана, който се закупува от отделно физическо лице. Има ли вероятност тази мярка да отпадне, професоре? Ами, това е добър въпрос. Имайте предвид, че това, което ще влезе в парламента, то подлежи на обсъждане. Напълно е възможно в икономическа, бюджетна, в другите комисии да се направят предложения, които да променят по някакъв начин механизма, по който ще бъде правена тази отстъпка. Все пак парламента не е гумен печат на предложенията на коалиционното правителство и напълно са възможни корекции. Но добре. Промени в принципите на пакета, който е това, което е предназначено за данъчни отстъпки за българските деца, за данъка добавена стойност, за свалянето на акциза, това няма как да не остане. Разбрах ви. Кажете ми за еврото. БСП е сред трите от четирите партии в управляващата коалиция с различно мнение. Затова реалистичен ли е срокът 1 януари 2024 година за въвеждане на еврото? Вчера чухме част от аргументите, които всъщност вие изложихте, ако трябва да съм коректна, по време на бюджетната комисия, на кръглата маса, организирана от бюджетната комисия в парламента. Защо за вас този срок е нереалистичен и крие ли рискове за България? Или просто се отдалечаваме от критериите и няма как да го въведем заради инфлацията? Аз първо искам да ви благодаря за начина, по който поставяте въпроса. Той е коректен, тъй като спора наистина не е дали да влизаме в еврозоната или не, а кога да влезем в еврозоната. И наистина не имаме доста аргументи, които почиват на анализите на Европейската комисия, на Европейската централна банка и на статистиката. И нека кажа още веднъж какъв е проблема. В Европейския съюз има две групи страни. Едните, които вече са членове на еврозоната и други, които не са. България трябва да направи своя избор. Тези, които не са, те отлагат влизането в еврозоната или въобще не желаят да влизат в еврозоната. По какви причини?
И най-важното е нашата страна, българската икономика, дали към момента е готова до януари 24-та година да влезе в еврозоната и какви ще бъдат последиците. Ние имаме притеснения, като имаме предвид, че българската икономика е с най-ниска конкурентна способност в Европейския съюз, че ние сме с най-нисък жизнен стандарт по всякакви показатели и затова влизането в този клуб на силно развити и високо конкурентни страни крие определени опасности, защото политиката на Европейската централна банка не е тайна, че по принцип отразява икономическите интереси на развитите страни. Там оркестъра се дирижира от Германия и от Франция и там интересите на по-малките страни не се взимат предвид, ако те не са достатъчно силно икономически, за да отговарят на интересите на тези страни. Разбрали. Това е позицията аргумент на БСП. Ще видим как ще продължат дискусиите по темата в управляващата коалиция. Последен въпрос към вас в рамките на последната ни една минута. Припознавате ли недоволството, което провокира видеообращението на вицепремиера Калина Константинова по отношение на политиката водена спрямо бежанците от Украина? Какво мислите вие? Ами да ви кажа честно, аз обращението не съм го гледал, но видях, че се коментира в новините и има до някакво напрежение. Но по принцип мисля, че бяха направени грешки по начина, по който реагирахме на този проблем. Първо, разбира се, че хора, които са в нужда, майки с деца, те трябва да намерят подкрепа. Такива са и принципите на ООН и на Европейския съюз, и човешките принципи. Не, те бяха настанени първоначално всички в малко хотели. България малко се поизхвърлихме с предоставените условия, защото мисля, че не бъркам, но вероятно България е първата страна в света, която настанява бежанци от войната в 5 и 4 звездни хотели. И се очакваше, че след като настъпи промяна и от 5 или 4 звезден хотел изпращат бежанците там, където се пращат в целия свят, то ще възникне напрежение. И това напрежение дано да не ескалира. Политическа отговорност трябва ли да се носи? Вчера имаше протест за оставката на Калина Константинова. Ваши колеги от управляващата коалиция също разкритикуваха нейното изявление, поведение. Ами, който да управлява, носи политическа отговорност за всяка секунда от управлението и за всички решения. Така че въпросът не е дали трябва или не трябва. Въпросът е, ако е направена грешка, тя да бъде отстранена. Всеки може да прави грешки, особено при такива екстремни условия, каквито са войната, която се води на няколко стотин километра от България. Моля? БСП иска ли оставката на Калина Константинова? Не. БСП не съм чул да иска такава оставка. Ще се направят съответните анализи, ще се провери кой какво е казал, в какъв смисъл и тогава. Най-лесно е да се искат оставки. В момента българският народ чака решения, свързани с актуализацията на бюджета и стабилизацията на българската икономика и облегчаване на условията, при които живеят българските семейства. Дано да ги получи, професоре. Очакваме и ние като медии да отразим цялата тази дискусия. Не знам още колко разговори ще са ви необходими в управляващата коалиция. Надявам се да са продуктивни на финалната права и да видим един пакет от наистина антикризисни мерки. Длъжни сме да сме продуктивни, защото, правилно казахте, към 1 юли ние трябва да имаме актуализиран бюджет. Благодаря ви, професор. Успешен работен ден в парламента.